Ако искате да отслабнете, тази крем супа от броколи е за вас, като тя съдържа само 217 калории. Тук започваме като просто наливаме вода в съд, слагаме един пакет броколи, който е 450 грама. След като заври и всипваме половината от броколите в блендера, като тук не чакаме да изстине. Тук директно изсипваме броколите, докато са още топли. Добавяме водата от тенджерата, като тук малко разлях, както разливам акъл в TikTok. Добавяме малко масло, маслото е 20 грама. Добавяме сол на вкус и малко черен пипер, също на вкус, колкото не се иска. След това блендираме цялата смес за около няколко секунди и нашата крем супа от броколи е готова. Ако искате да се научите как да се храните здравословно и да сваляте килограми, може да се свържете с мен на лично съобщение в TikTok или в Instagram.